пан с който изтегнах е запълнен и показва, че как съм Николай. Чуни долу за едно лако пакуване. Обично са лако намотани. Али преки речник намотати на супертно страна. Тя свеч пред време е друг изтезник, кой е тако намотан. Той звучи, че трафи, както била на краю изтезника. Молотан е изтезника да почнем изпод колена. Четвърто затек. Стезници се могат и упреди слаги сера, изкидаю се нахва завършен сера пушня или неки други вежби, значи не носи се толком цело тренинг. Напред тия X от колена. И накрая само за да пипе. Чичи.